Ясен Петров, който излезе на писата. И същевременно и ние тук от коментарство в студио да му пожелаем успех на Ясен на един такъв голям отбор, който е вече писал, който не се води един. Даниел Младенов в 13-та и Гарат Дембеле в 41-та минута. Както стана дума и в края на полувремето, тотално превъзходство на Левски, но както пък и Александър Байсамров заяви, определено този отбор не е критерий и това четвърто попадение го доказва. Страхотно изведнъщо подаване. И отново Даниел Младенов бележи в дебюта си в официален двубой за Левски, карва две попадения. Със сигурност ще го запълни този двубой. Да, такъв млад футболист като него, особено с тези два красиви гола. Виждаме този футболист как добре знае да се освобождава, как без топка търси празното пространство. И невероятен негов втори гол, как завършва с лекота, тази атака, подхваната от малко с изненада, но перфектен пас от страна на Милиев. Един футболист, един централен защитник, който много добре видя това влизане на скорост от страна Дани Младенов и с този невероятен пас просто задължи Дани да вкара този втори гол в матча. Потом атака на Левски, Жоазиньо. Мина беше избягал, не получи Жоазиньо. Топката е върната към Гаджев. Той предостави на Балтанов. Сега вече се трива работа казателната пола, пак е рова. Гол майстора Исмаил Иса. Ето също открива головата си сметка. Един футболист, който с изявите пред миналото първенство остане забелязан от своя клуб, който беше го преотстъпил на Локомотив Мездра. Едно много хубаво изпълнение. Центрирането беше половин гол от страна на Минев. И само доброто пласиране и хубавия удар от страна на Исав Левски вкара пети. Много красив, изработен майсторски гол.
е такива центриране трябва да се виждат повече по нашите терени. Заслугата тук е повече на Минев, който... Не, това между другото, няма нищо лошо в това, просто винаги България има футболисти, винаги не може повече да се чака, трябва да се прави нещо. Този футбол трябва да се дига нагоре, виждаме какво става в другите страни, по-малки от нашите, където са... Нищо не са... Ето, още един гол в случая. Отново гол, майсторския нюх на този футболист Исмаил Иса. Винаги е там на точното място и с много...